държавата ще направи последен опит да спре фалшивите болнични, които нанасят 500 000 000 000 лева щети годишно на бюджета. Това съобщи Бойко Борисов по време на правителственото заседание. Управителят на НОИ Ивайло Иванов заяви, че за последните години болничните листове са нараснали 60%, достигайки 3 милиона за цялата година. Външният министър Екатерина Захариева се срещна в Париж с министъра за Европа и външните работи на Франция. От срещата стана ясно, че Франция подкрепя България за приоритетите на страната ни по време на българското председателство на Европейския съюз. Консервативната австрийска народна партия реши да започне преговори за формиране на коалиционно правителство с дясната австрийска партия на свободата. Това заяви днес лидерът на консерваторите Себастиан Курц. Тези и още новини може да четете в сайта на Информ.